Здравейте хора, днешното видео ще пробваме някои неща и ще ви покажа какво си купих. Първото да ви покажа какво си купих. Купих си някакви закуска пица. Няколко. От Била си купих един круасан с масло и пици големи. Не знам дали го знаете. Сега горе-долу ще ви покажа да имате на представа. Това е пица и вътре томатен вкус и някакви още работи. Този круасан, извинявам се за звука. Този круасан с масло и пици и този круасан с масло и тия пицички малки. След това си купих тази бисквитка, която ще я пробвам видеото. Тя е с червено канапе. И сега ще покажа какво си купих отделно. Това е мое. Това е на моята най-добра приятелка, просто тя си го забравихме. Това двойно залепващо, което също така исках. И за окраска, няма да казвам какво точно ще правя, обаче да. За окраска взех и тези много красивите тещета, те са всякакви крем-целата. И другото е това, като са такива бели паделки, които са модерни сега. Ето. И последното е от това същото кафеле. Съм се взела и горен шоколад, който е хубаво. И дали да пробваме първо бисквитата, понеже не сме пробвала нея. Ще пробваме. Той имаше обикновена бисквита с шоколад и тази червено канапе. Всичко пара по земята, обаче въпълнеш. Не много. Да, тук е горно. Като сега влие лошо, обаче твърде ми е сладка. В смисъл, не. Сладка ми е. Доста. И също не знам дали съм сливала, обаче ако не съм сливала, обаче. Дали не съм сливала? Да, не съм сливала, така че ще пробва и всеки валенцински лавабер, ако се чуете защо е отбит. Защото се го носих на уч и дах на моята приятелка. И аз пих, нали? И да, за това. Така че сега ще го пробвам на видео. Да пия вода. Мама ми викна, че е готова вечерта, защото тя знае, че снимам. Тук и тук може да напишете за кой от кой. И е тук лавабера. Така че го пробвам. Честно да ви кажа, хора, пробвала съм червения, синя, лилавия, хелуинския, всичките коледни, розовия. Този е най-вкусният от всичките. Ето, този е най-вкусният, както този и лавабер коледния, зеления. Просто тия да без, последните ги моля коледния и зеления и този да се продават просто винаги. Ако някой ме пита от онлайн магазина Лавабер ли от онлайн магазина Лавабер от магазини, така че може да отчитате и да потърсите вашия магазин, защото мисля, че вече са ги пуснали навсякъде, защото в моя град има сигурно на 4 места. Аз не съм от София, така че да. Цяло много ми харесва. Така мама пак влезла. Така че да. И бай-бай. Обичам ви, ако искате още такива видеа, сега абонирайте за канала. Хора, офлайте ли колко ми пука? Понеже утре, нали? Ще сме, тук има някакви 3 пици още, така че това ще я пробваме пред вас. Да видите.
от пекарно са различни. Името няма да казвам какво е. Уникално. Ако видите такива пици, смисъл тия са малки, но се вземете от Била, както ви ги показах, те са големи и са същите. Уникални са, така че вземете си ги, пробайте. Като закуска са, само че не е пица. Вътре изпълнение. И да. Бай-бай!